Да, следим водещата международна тема масовото убийство в Съединените щати. 17 души бяха убити при стрелба в училище в Флорида. Стрелецът е бивш възпитаник на гимназията и е задържан. Сега ще включим от Съединените щати Галина Петрова с малко повече подробности. Добро утро, Галя. Добро утро на теб. Наистина един много черен свети Валентин тук в Америка. Това е една от най-смъртоносните масови престрелки в съвременната история на страната. 17 са жертвите, 12 от тях са идентифицирани. Това, което знаем със сигурност е, че между тях има ученици, има и възрастни. 15 души в този час се намират в болница, 5 от които са в критично състояние и се борят за живота си. Стрелецът е задържан. Според властите това е 19-годишният бивш ученик на гимназията Николас Круз. Той е бил отстранен от гимназията заради неприличното си държание. Стрелбата всъщност започва в 2:40 след обяд, извън гимназията, където пада първата жертва, след което пред входа на самото училище загиват още двама души на място. Стрелецът се мести вътре в кампусът на училището, където са простреляни други 12 души и те губят живота си на място. Часове след стрелбата цялата гимназия, целият кампус беше отцепен. Много от учениците в паниката са забравили своите мобилни телефони. Техните родители не знаеха какво се случва с децата им. Каква радост! Радост и облегчение. Надявам се и другите деца да са добре. Напълно различно е, когато се случи на теб. Иначе гледаш как е станало на други места, но когато е в собствения ти дом, когато собственото ти дете се крие, много тъжен ден. Още съм в шок. Не знам дали ще осъзнае реалността по-късно днес или утре, но в момента ми се струва, че е било учение. Според властите това е една много добре планирана масова престрелка. 19-годишният стрелец има снимка с автоматични оръжия на своя профил в Инстаграм. Много от неговите съученици са виждали тези снимки. Само ще цитирам един от неговите постове 3 месеца преди стрелбата. Искам да стрелям по хора с моята пушка, автоматична пушка AK-15, каквото е и оръжието на самата масова престрелка. Не беше най-нормалното дете. Имаше нещо странно в него. Повечето време беше тих и затворен, после изведнъж ставаше агресивен. В програмата за военно обучение в гимназията има много особняци, но той се отличаваше дори там. Галина Димитрова продължава да следи извънредните новини от Съединените щати. Галя, благодарим ти, ще очаквам още информация от теб. С водещата международна новина, тя идва от Съединените щати. Галина Петрова е нашия човек там, за да ни разкаже за поредната жестока стрелба с 17 жертви, извършена от ученик с незаконното му оръжие, който, казва се, е предупреждавал за това в социалните мрежи и преди 3 месеца се е снимал с това свое незаконно оръжие и с желанието да стреля по хора. Здравей! Какво още можем да прибавим към профила на този човек? Какво вече е ясно за него? Здравейте! Едно ясно със сигурност купил това оръжие съвсем легално. Флорида е един от щатите, който всъщност разрешава съвсем свободно закупуването на оръжие. То на 19 години бил изключен от същата тази гимназия. Има абсолютно обезпокояващо поведение според съучениците му, според негови близки. Властите работят по няколко версии, една от които е, че той е имал съучастник. И това е неговият брат. Разбира се, нищо не е изключено към момента, той е на разпити. По-интересното е, че минути след стрелбата е достатъчно интелигентен и достатъчно умен и хитър да намери начин да избяга от самия кампус на училището. Той включва пожарната аларма и бяга заедно с децата и ранените, които излизат от училището. Стрелецът за подозрение 19 годишен е задържан час по-късно и то в квартал, в който живеят малко българи. Аз успях да намеря една българка, която живее само на 5 минути от мястото, където са го задържали. Тя каза, че е избрала този квартал, именно защото гимназията, в която се случила престрелката, е много престижна. Българката се казва Диана Форест, има 13 годишна дъщеря и наистина е силно обезпокоена от това, което се случи днес. Един много черен ден в историята на Америка. Ясно е, че това е бил проблемен ученик, той е бил изключен от това училище, в социалните мрежи е давал знаци за своите намерения. Занимавала ли се полицията с неговия случай обаче до сега? Или за първи път попада в полезрението и на практика? След като е предупредил буквално, че ще стреля по хора,
А не са взети мерки? Нямаме информация дали полицията някога го е разследвала и в момента отказват да кажат дали някога е бил на техния радар или не. Но това, което знаем със сигурност е, че има повече от 2 или 3 снимки с оръжия в социалните мрежи. Още по-обезпокояващо е, че неговите връстници и съученици са ги видели, видели са и коментарите по тях и не са съобщили на никой. Това всъщност е най-обезпокояващо. Нещо за семейството му и други неща от личен характер, които биха могли да отключат такава агресия, след като се знае, че е имало проблеми с дисциплината, какво друго? Или нищо на този етап? И брат му по-голям или по-малък от него е? Има ли други прояви това момче? Полицията отказва да даде точна информация, тъй като в момента тече разследването за брат му, но наистина се работи по версия, в която той може да е имал съучастник и това да е брат му. Действително много добре е планирано бягство, много добре е планирана стрелба. Най-малко месеци се е готвил за тази стрелба и да нанесе максимален брой жертви. 17 загинали и 5 още все още са в болница. Искам да кажа, че българката, с която разговарях, всъщност беше на път за болницата, за да дари кръв за тези 5, които се борят за живота си, тъй като нейната група е нулево отрицателна, изключително рядка и тя каза, че е готова да дари кръв, защото претела търсят точно това. Благодарим ти, Галина Петрова, на живо от Съединените щати. Още информация в новините за много тежко престъпление в Съединените щати, в Флорида, обмислено, хладнокръвно. До последния детайл. И не става въпрос за избухване някакво, а за подготовка. Точно така.